Българският петаскейл суперкомпютър Discoverer е един от 8-те суперкомпютри, част от мрежата на EuroHPC. Зад неговото изграждане и управление стоят специалисти с повече от 15 годишен опит в сферата. Използването на ресурса на машината цели да подпомогне развитието на науката и бизнеса в България, региона и Европа. Вече трета поредна година мощността на Discoverer го поставя в топ 200 от глобалния ранкинг за най-мощните суперкомпютри в света. Машината е изградена с финансиране от българската държава и EuroHPC-JU, организацията, която обединява ресурсите на Европейския съюз и националните ресурси на страните членки в областта на високопроизводителните компютри за развитие на технологичната инфраструктура. За поредна година беше проведено годишното събитие EuroHPC Summit, което се състоя между 18 и 21 март 2024 година в Антверпен, Белгия. Като член на организацията Discoverer имаше свои представители на събитието, оперативният директор на клъстера Кирил Кирилов и старши DevOps инженера на нашата машина Владислав Русанов. Те имаха възможността да следят разнообразната програма, включваща теми като развитие и предизвикателства в областта на машините от типа Exascale, дефиниция на енергийна ефективност в високопроизводителните компютри, промишлено и академично използване на квантови компютри и други. На събитието Discoverer имаше свой щанд и поле за презентации, където екипът му представи различни симулации, направени на българския суперкомпютър. Изчисляване и визуализация на ансамблови средни стойности. Изчисляване и визуализация на генерирането на протеинови конформации в имплицитен разтворител. Кирил и Владислав проведоха множество разговори с заинтересованите участници, включително представители на индустрията, изследователи, новатори и студенти. Освен презентациите и работните срещи, част от програмата бяха и нетворкинг събития, които позволиха на участниците да общуват и в по-неофициална обстановка, да създадат нови партньорства и контакти. Радостни сме, че бяхме част от това интересно, ползотворно и вдъхновяващо събитие. До следващата година!